дъждовен и мрачен ден, а вие някъде сте сложили две килички, които може би сте купили преди години. Намерете ги и вижте какво може да направите с тях. Ако не може вие да ги намерите, помолете домашния любимец да ги намери. Протеин. Аминокиселини? Кой каза аминокиселини? Кой каза аминокиселини? И БЦА. Това бяха 15-те упражнения, които може да направите вкъщи само с две гелички. Сам си ги намерих, домашния любимец не ми помогна, но надявам се да ми помогне с човек, където го търсиме за аминокиселините и БЦА-то. Надявам се. Къде е човек? Къде е? И за това няма да ми помогне. Чао от мен!